Това, което правя в момента е една много бърза сутрешна грижа за челото. Само за няколко минути помагам на лицето си да се събуди, да се освободи от напрежението и да изглежда по-свежо и отпочинало. Започвам с лек лимфен дренаж, за да намаля подпухването и да пусна кръвообращението. След това правя няколко разглаждащи движения, за да отпусна мускула и да умекотя линиите. И накрая малко фейс йога, за да активирам мускула и да дам естествен лифтинг. Това не е магия, това е грижа, постоянство и любов към себе си. Само 2-3 минути всяка сутрин могат да променят начина, по който изглеждаш и начина, по който се чувстваш. Добави тази практика към сутрешната си рутина и много скоро ще усетиш разликата. Последвай страничката ми, защото тук показвам как да подкрепиш кожата си, хормоните и здравето си по естествен начин.